Просто някоя жена, която беше ето така. Беше ето така. Тя прави същото! Просто ето така и разпа. И тя ходи като мен! Виж! И не можа да го снимам, но така. В момента се вършим към Кети и ще снимаме тебе Банита. Виж, прави се дограма там, братца. Няма значение. Виж. Да, вас какво ви интересува къде се прави дограма? Е така. Изолация, не дограма, да я бъркал. Няма значение! Смисъл, сега се прибираме, отиваме до другия магазин. Смисъл... Да, бе, верно. Аз парите в мене ли са? Парите трябва да са в тебе. В тебе, мене. Парите са в нея. Колко са? Какво трябваше да вземем всъщност? Сок, грейпфрути, безалкохолно. Без алкохол. Без алкохол. Не пийте. Лошо е! Бърсам, братле. Защото спомня, че имахме чети нещо за Чеби Банита, и за вафла и кафе. Да, а всъщност бяха по-малко парите. Тя не мога да брои. Нищо ще се науча някой ден. Смисъл, замислете се 11-ти клас, не съм се научила да броя. След до 12-ти ще се науча. Ние приключваме с клипчето, защото сега ще влезнем в другия магазин и ще се видим после за челенджа. Чао, хора!